Вече хора, така, не съм снимал от много време, просто от много време, от 3 седмици някъде, малко почивка си взех и сега ще се завърнем с хестек отваряне. So, най-гледаните ми клипове са на хестек, защото явно много ви харесва. Не знам, но в момента, това ми е инвентара. Той инвентар го събирам сигурно от година някъде. И нали, затова има толкова много ултимейт, легендарни скинове и легасита. Просто не съм ги правил, нямам толкова много есенция с кого го направя. А като цяло не искам да махам никой скин, защото повече скинове ма кефят, има някой, които искам да махна, но не знам, защо не съм ги махал. Сега, релиснаха заради MSI еткия MSI капсули. Това означава, че ще дава 3 скина. Един със сигурност е от такъв скин от победителите на Worlds. Да, един eSport скин и два нормални скина, нали? Които се... Нормален шара. И има 50% по-голям шанс да падне Gemstone. Така, това го снимам на стария клиент, защото това ще е може последното ми, къде ще направя на стария клиент, защото от утре стария клиент вече няма да го има, просто го махат и сме само на новия. Сега, имам 11 нормални кутии, които също ще отворим. Но първо ще започнем с тях, повече ще отидем към MSI капсулите. И накрая, надявам се да рероваме и да видим какво ще падне. Така, записвам, да? Така, добре. Сега вече се надявам да успея да качвам всеки ден или поне през ден. Ще видим как ще се случи, но не се надявам, че ще е окей. И сме близко до 5 на брат, така че супер е. Така, почваме първа кутия, 11-та, нали, 11 кутия. Ай, не сега, кой ще запалим? Първа кутия. Офицер, вай. Добре, нямам го скина. Добре. Ти не очаквам много. Сега тук да може да паднат скинове, може и герои да паднат, нали, шкума да паднат, тия спадат със сигурност скинове. Но тия са по-скъпи, затова си взех само 5, защото са честно казвам доста скъпи. Тия често ги имах, нали, имах една част честовите в, нали, вече в хейстека. Но тия са по 6 на ръпа всяко, така че доста са по-скъпи и просто нямаш как да взема повече. И да, само 5, но 5 достатъчно, сега 15 скина. Така, второ кутия, Sea Hunter Atrox. Това мисля, че този скин май го имам. Ай, нямам го. Окей. Ама обаче имам то... Кое беше? Абе, един от други скинове има на Трокса, срещам името му. И първият чемпион шарт, Нивия. Супер. Не съм правил отваряне от доста време, не знам колко стана. От 2 месеца, 3. Така. Следващото Emerald Tarik. Знам този скин имам ли го, мисля, че го имам. Да, имам го. Мисля, че ще правя пак така през 2-3 месеца, нали, отваряне на хестек честове. Зависи. Като има нови неща, защото ако има, няма да отварям всеки път, нали, нормални честове. Сега имам, нали, тия капсули за това, но... Ла, тук си пак честове. Мисля, че на новия клиент са капсули, ама... не знам. Просто искам да го направя на стария клан, защото ще е мое последното видео. Explore is real. Поне е Legacy. Не знам. Не знам, имам ли го. Нямам го. Супер. Така, следващо. О, River Spirit. Най-ми. Със сигурност го няма този скин, ама. Поне ме дава на игра, които игра. Моля, най-ми съм играл веднъж. И това е или иконка, или Word. И то е иконка, която имам. Супер! О май гад, добре. Дай ми иконка, която имам. Няма проблем. Добре, имаме още 4 нормални кутии. Маскетиор, Twisted Fate. Нищо особено. Добре. Имам 10 джемстона, не мисля да я хабя, в смисъл падна ми с Soul Stealer Vein от чест, така
Така че най-вероятно ако я нямах, щях да си ги изкажа Soul Silver Vein, обаче са паднал чест, така че много лъкнах. Но Анито и Дариуса, нали, хестите кани третнова Дариус, не са, не ми харесват толкова много като скинове, затова няма си ги, няма си хабе Джеймстоунове, затова ще чакам следващия скин. Може би, зависи на кой герой е, тогава ще си го взема или колко е скина. Така, следващата кутия. О! Уу, Eternal Nocturne, ооо! Найс, първо Legendary! Ще видим колко Legendary са панат, мога да направя някакъв клипбейт от това. Това мисля, че всъщност беше от един от първите клипа ми, всъщност са панат Eternal Nocturne, така че това е някак... доста така... А, имам го всъщност, да, имам го скина. Суфет го нямам, но не издава Nocturne го имам, така че... ще го дизенчантим най-вероятно. А, още тази две кути в тази... Of Novo World или Иконка. Едно да поне Иконка, която няма, ако е Иконка, ако е Лорд, не ме интересува, честно казано. И то е... Оф... Та Иконка, тази Иконка, сериозна. С... И аз пак я имам. What? What? Не си спомням кога от... Кога има тази иконка, вау. Добре, аз съм слеп или... А, е тя, бе. What the fuck, добре, супер. Ще... Не, това не мога... Това не мога го ерона стига, бе. Ах... Кофти, той е последен чест. И се пада... 30 фейт, супер. Супер, супер, супер. Капа. А, имам 3 героя, мога да ги ерона. Жалко, че имам всички герои. Нали. Така. Капсулите. Три скина. Са надяваме. Много искам да ми запани от eSports скиновите са катата, но Азир. Смисъл, но Макеев скина. И Райс, и Райс също става. Но на един от двата много ще радвам. Така. Първа капсула. Или чест, няма значение. Да видим. Samsung White Ranger скина го имам. Значи май първо дават, нали, eSports скиновите. Скина го имам, няма значение. Така, следващия. Neon Strike Vae. Не знам имам ли я. Мисля, че няма. Добре, това е добре, скина як. И Traditional Trundle. Със сигурност го не мисля, че го нямам скина. Оу. Добре, да, нямам го, на Вай го нямам и на Трандъл, къде е Трандъл? Да, няма го нямам. Не знам, няма страйка е Вай най-якото, нали, от това честка цяло. Така, следващия... Няма гледам, всъщност да няма гледам за... Оу, този скин го нямам, той е як. Да, това е всъщност няма скин на Джейс, това е доста добре. Следващия. Кава гърл ми сволочен. Тъп скин. Та и последния. Уу, Калиста, добре. Няма. Не е нито Райс, нито Азир, но също става и Калиста. Ще има ли още нещо, Джеймстон? Не. Добре, Калистата е яка, да. Това може би най-ка скин на Калиста. Поне според мен. Така остават 3. Нека бим, тук няма да правим очи, тук гледам всичко. Айде, игра. Аре, бе, сериозно, ще найде всички други мани... Мани и Азир или... Райс, най-много искам Азир като цяло. Frozen Terror Nocturne. За сега само едно Legendary. Не. Вау. Ще ме даде това. Ще ме даде това нещо. Окей, това директно го дизенчанва. Не. Той скин е толкова грозен. О май год. Толкова е грозен. О, не. Това е Роман го дизенчанва. Защо ме интересува. Ях. Моля тях за Legendary. Поне едно още, имаме 2 капсули, 6 скина.
Тести Ксайон. Добре. Джей Твин Касиопея. Бре, няма скина Касиопея. Това е най-якия иска, така че става. Плея, мулата. И стипейшен. Добре, стипейшен става, кейф ма скина. Добре. И последната на този анбоксинг. Моля, моля. Айде, втори легендари, Bloodlord Владимир. Найс, найс. Мисля, че го нямам. Всъщност, да, найс. Следващия скин. Samsung White Talon. Имам го. И последен. Чемпион ще привен 2016. Wow, what the fuck? За момент си помислих, че е оригиналният чемпионшип. Няма как да е, защото мой са падни, ама... направо ако са беше падал, вау. Жалко, че обаче 2016-та. Бре, всъщност няма джемстоунове. Не са падали никакви джемстоунове, пък че нали, уж може. И сега може да направя... Интересно ми е, ако си дам... Gemstone вид за Social Event ще ми направи най-вече пак Social Event. Няма го пробвам, защото това е... О, год. Така, доста скин... Да, това ми е втория бутове, значи един е мой годизин. Така, сега реролваме. Time for reroll. Calgary Miss Fortune, Angel Jax, Academy, Ахри. Така. Ще... може още един запит, че мога да реролвам. Добре. Нека да видим сега. Не чакам нещо. Специално... Престорика ни вяз. О, найс, найс. Прекрасен скин. Така, Тарик Рерова, Тъфа и Владимир. Айде. Хай команд, Катерина. Ексни скинове, да, това... Не, но забавно са ефтини за всички ти кофти. Трондол, Атрокс и... Ай, имам... Добре, Ориана. Имаме, ай. Айде. Нещо, което е поне 975. Добре, есенцията. Виридиан Кел. Това е 520? Май. Няма представа, това е скидано, често казано за първ път. Не го, за втори път го виждам, смисъл, няма представа това скин, нали? Така, какво имам онд, което мога да зенчан, което мога да е ролна. О май год, всичко това... имам Frozen Terror Nocturne. Ще ролни си онто 1075. Добре. What? Това за първ път го виждам, what the fuck? Това апдейтнат ли му е сплаш арта? Това трябва да е нов сплаш арт. Той е скин за първ път го виждам, what? Oh my god, това... Това не знам колко е, колко трябва да е този скин, 520 ли е това или 1075? What the fuck, за първ път виждам този скин. Това беше интересно. Ще ровим нов, ще едно е Riven, всъщност нещо друго. Може да ги антиваме това, тях ще ги дизенчават, няма да ги реролвам. Може да ги дизенчават, да се направя повече скинове, ама не, по-забавно не се реролвам, за да се види къв тъп късмет, че ми са падане. Нали, тъп такъв скин, така нататък. Ми ще реролваме, значи Ривена. Това е значи последен реролв, да. Да, окей. Престорик Ренектон, добре, значи престорик Анивей, престорик Ренектон. Окей, играм. Те иконите не мога да нищо да ги правям. Добре, може да е роним още веднъж. Да кажем... Нами. Също ти е 35, не знам, не играя Нами, честно казвам, не ми покажа да скина.
Алистър и... А, и Сивир. Хубави са скиновете. И те скина са хубави. Значи, ако ми... За да са... Нали... За да се струва, трябва да са падени поне епик. Ако, не, ако е нещо по-епик, не се струва изобщо, нали, той реро. Да, няма друго, което да реро. Има Шена, Шен Макефи. Синджет, той е Макефи. Добре. Трябва да си взех PC или Legendary, да игра. Оля. О, супер, Story Chessons. О май год. Ай, любим се. Ебам се. Не можеш ли по-безполен скин да ми са пая? Не. Си са от... О май год, добре. Драй, срака. Това не знам колко е. Може... Песен 27 и 50, не мисля, че е по-скъп. Така че не си струва... Не си струва реробването изобщо. Господи, всички скини, честно казано, които отворихме без там някой друг. Реролах, не получих нищо от тия рероли. Честно казано, всеки скин, който рона беше тъп, но какво са прави, нали? Правилата на играта. Така че надявам се да казва клипа, което така е понимаха монерите, ако не трябвате. Вече не се надявам по-често да качвам и... не. Главно на лига и да. Така че до следващия път. Чао!